улицата, зотнали сме такова. Хубава улицата, пак са фокусирани, не съвсем. Ето тук фокусирах с плана. Тук си влизаме в пътя и се прибираме. Хора си има в Велинград, не се чудите. Къде е Велинград, България? Симпатичен пич. Добър град. Добър за учене, не най-добрия. Иначе става. Не е град като София, като Пловдив, столицата. Но като градче е отлично. Тук ли? Ей, от тук. Тук ли от друг? От тук. Тук го изкачваме. Има едни кучета и ги